Но има и още една причина за остро възпаление, която се нарича стрес. В това възпаление няма абсолютно никакъв причинител. Няма външен дразнител. Всъщност, дразнителът идва от претоварване на вашия организъм. Стресът е реакция, която организмът изпитва при екстремни ситуации. Примерно, ако имате една антилопа, която в саваната си пасе и към нея се втурне лъв, тя започва да бяга, моментално започва да се включват защитните механизми на стреса и имунната система се приготвя за скок, да реагира към това нещо. Проблемът е, че след като ако тя се измъкне на лъва, след 15 минути антилопата е забравила за този инцидент и започва отново да пасе. При нас хората ние сме друг вид. При нас стресът продължава продължително време и когато той продължава продължително време, организмът реагира с тъй нареченото физиологично възпаление. Какво е възпалението физиологично? Това е опит, използвайки имунната система, да върне старото равновесие в организма. Но представете си, че вие всеки ден и ежедневно или месеци наред се тормозите за това, че ви изгонят от работа или че не сте си платили ипотеката или че имате нещо. Антилопата няма никога да ви разбере за какво става въпрос. Но вие изпитвате ежедневно стрес. И тогава този стрес се превръща в дистрес и възникват възпаления в целия ви организъм и навсякъде в тъй нареченото физиологично генерализирано възпаление.